Днес станах рано и отидох на плажа. Не знам какво се случи вчера и какво е това измерение, но знам, че на плажа се чувствам най-добре. О, Господи, какво се случва с тялото ми? Превръщам се в нещо като... риба. Боже, не мога да повярвам. Не знам какво да правя сега. Явно това е част от новата вселена, в която сме попаднали. Може би ще трябва да се науча да живея с това. Вече мина 1 година, откакто дядо почина. Какво ми казваше винаги той? Акулина, пази се от морски същества, защото те нямат добри сърца и ще те вкарат в огромна беда. И ловец съм, и рибар съм, на закона мамата е балсам. Да, това беше любимата му песен. Трябва да намеря оная. Как ми липсваш, болка моя, факела, обещавам да съм твоя, най-добрият тритон на света. Можеш от Кристал. Предполагам, не ти е казала. За. Тя е русалка. Знам. Но не знаеш, че ти също си. Моля. Следвай ме. Ето, вече видя морското царство. Не искаш ли да си една от нас сега? Зависи каква е лодката. Зарежи тази гнусна морска краставица Кристал и ела при мен. Воля! Тя е пречка и трябва да умре. Как така пречка? Преди години бях студена за братът на Людвико, гаджето на Кристал. Но той уби брат си, за да стане крал на морското царство. И сега аз трябва да убия него. Аз трябва да ти позволя да убиеш Кристал. Това ми позволи да убием гаджето, защото ще нарани и нея. Майна, татина, тебе И на всички като тебе да си развалям кефа. за тебе никога. Искаш от мене всичко, а ти ми даваш нищо. За тебе ме боли, но не и сърцето. Добре, ще помогна. Какъв е планът? Слушай внимателно. Забравих да те питам. Как се казваш? Нериса.